Бонжур, bienvenue! Здравейте и добре дошли отново в канала ми. Ден 11 от 60 Days of Castle Challenge. Реших така и така, живот и здраве, ще се появявам още 50 дни всеки ден да ви казвам здравейте и добре дошли на различни езици. Преди малко се събудих, приготвям за кафето и знаете какво следва. Излизане и яко търчане, колкото се може повече тичане. Айде! – 7:26. Започвам стичането. Айде! Часът е 7:37, километър и половина. Продължавам. Оставям и днешното видео. 2021 broke me. 2022 changed me. 2023 opened my eyes. 2024. I'm coming back. Изява ги пак. 3:30 тази сутрин. Отивам да тренирам. 8 без 2 минути на лостовете. Да започнем тренировката. Хайде! Докато тренирам, дойдоха тук дечицата от 5-ти клас да ме гледа как тренирам. Какво ще кажете вие? Здравейте! Подливи се за тренирам! Много сте готови. Часът е 8:43. Приключих с тренировката. А дечицата, където дойдоха да ме гледат, толкова енергия ми даваха. Толкова готвим накрая се почувствам. Казаха, че следят канала ми, че гледат това, което качвам. Това ме кара, чувствам много добре, ми дава мотивация да продължавам напред. Много готино. Почти стигна до нас вече. Много съм гладен. Много голям глад чувствам, нямам търпение да се прибера да хапна нещо. Мисля да мина първо през фризьорката си. Да видя дали ще мога да ме вземе до вечера да ме постриже. Че съм станал като Тарзан. Правя си хапването. Салатката. Накъсах си марлота. Сега ще сложа от майонезата домашната. Сложа сирене. А това тук е палачинка с едно яйце и банан. Тук ще добавя още освен майонезата и сирене и пилешкото. Нямам търпение, толкова съм гладен. А палачинката се чува с какво да я хапна. С лутреница ще е вкусно. Бая лутреница и яйце. Трябва да пробвам, иначе как ще разбера. Не съм ел такова сега. Добре, оставям за да се направя. И готова ще снимам пак. Ай. Закуската ми е готова. Ето и салатката, която се направих. Закусих и пилешки филета. Даде ми много голяма сила за деня. Часът е 00:35, 12:35 вечерта. Вече почти влизам в ден 12, но днес свърших доста неща. Чак сега успях да се включа, за да ви кажа как мина деня. Работих до по-късно, след което трябваше да мина да се вкара малко в вид, да си обръсна главата, да си оправя малко брадата. След което се прибрах, направих си да ям, заснех. Какво съм ял, ще ви го оставя на края на видеото. А сега трябва да си взема студения душ, защото не го направих след като тренирах сутринта, не успях. Времето ме притисна. Затова сега ви взимам с мене към банята. Айде,
Включвам се оттам. Добре, в банята съм вече. Влизам. Днес обаче сега взимам един студен душ, след което го пускам леко хладък, понеже трябва така по-обстойно да се измия. Така че днеска малко ще се поглеза, освен студения, ще измия с хладка вода след това. Ама първо студена. Екстра! А това беше вечерята ми. Зелена салата с домати, телешки щицели, този път вместо пилешко, маслини и сирене. И с това днешният влог приключва. Гледайте и следващите ми епизоди. Чао от мен!